Сирни заговезни. Помисъл за духовно извисяване. Народен празник за прехода от зимния към летния цикъл на годината. Документален филм с образователно-възпитателен характер, предназначен за ученици от началния и прогимназиалния етап на обучение. Сирна неделя. Това е денят преди началото на Великите пости. Празник, който ни връща към корените на народа ни. Напомня ни за връзката с земята и природата, за единството на неповторимата общност, към която принадлежим. Произходът на празникът е езически. В църковния календар денят е намерил място твърде по-късно. Характерен е с безгрижни народни празненства за отпускане и зареждане с настроение през дългите и строги Велики пости. В различните краища на България денят се нарича с различни имена – сирница, сирни поклади, прошка, неделя сиропустна и други. Очистване и преход към лятото. Денят Сирница е имал изключително важно място сред народните обичаи и най-вече като празник на прехода от зимния към летния цикъл на годината. Изисква време за нагласа и сериозна подготовка. Минава през процеса на пречистването чрез въздържание. Според българската народопсихология, в дните след Сирница човек е подложен на изпитания и преминава през особено психологически състояния – воля, издръжливост, смирение, които да доведат до равносметка на неговия изминал живот. Според православните канони, в деня на сирни заговезни за последно си ядат храни от животински произход. След този ден започва заговяването, т.е. постенето. Гове означава още и мълча. Мълчанието е част от предстоящите седмици на въздържание не само от местни и млечни храни, но и от порочни действия, критични изявления, конфликтни ситуации и обидни думи. Подготовката за заговяването започва още от събота, преди местни заговезни или предишната неделя 10 март, наречена още Голяма задушница, когато почитаме мъртвите. Прошката. Забравена обида, подадена обич, благодарност и почет. Самият ден на Сирна неделя започва с ходене на гости при по-възрастните родители, кумове и роднини. По-младите искат прошка от по-старите с думите «прости ми» или «прощавай» и получават отговор «Господ да прощава, да си простен» или «простено да ти е». Чрез този обичай се цели да се възстановят добрите отношения между хората. Човек да стане по-добър, смирен, всеопрощаващ. При родителите се събират семействата на техните синове, дъщери и внуци, за да заговеят заедно и да се простят. Дядо Господи, прости ме, моля ти се от душа, сум и радостно дари ме, да не мога да греша. Дай на мама, дай на тати, здраве, сила и живот, мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Браво! Прошката – народопсихологичен феномен. За да разберем какво е прошката, трябва поне веднъж да простим, за да се освободим от някаква тежест, притиснала сърцето ни, за да изпитаме особено умиление, несравнима радост, готовност да прегърнем хората. Не случайно, когато се помирят, скараните люди истински се прегръщат. Но преди това някой трябва пръв да направи крачка към прошката. И защо другият да е пръв, а не ние? Простилият човек се чувства свободен. Той се гордее със себе си, защото е победил гордостта си. Често след подадената прошка се изпитва чувството, че е извършил някакво геройство.
Сякаш е победил истинският враг, който без да подозираме е бил самите нас. Не напразно най-мъдрата книга на всички времена, Библията, учи: прощавайте и на вас ще бъде простено. Постни храни. Ритуалните храни на заговезни са обикновени. На масата се слагат риба, рибник, масло, варени яйца, сирене, баница с сирене, празник, сърми, варен боб, пити, вити хлябове, ушав, ядки, печени ябълки или дюли, бяла халва с ядки. Хлябът на трапезата не се кади. Според народната традиция, вечерта на сирница родителите приготвят трапезата и приемат своите най-близки. Хамкане. Характерно за празника е хамкането или още ламкането, което е веселба и забавление най-вече за младите. То се прави след вечерята. На времето за най-високата греда на къщата се е връзвал червен конец, по-късно за дървена тояга, пръчка или точилка. В най-стария му вариант хамкането се е правило с въглен, яйце и сирене, последователно връзване на конеца. Разбира се, никой не се опитвал да си хапне от въглена, а той само се духал, за да е плодородна годината и за здраве на семейството. Въгленът се запазвал против урики, а жълтъкът на яйцето като лек за хората и животните. Хамкането с бяла или с осамена халва се правило в градовете. След това запалвали конеца, за да видят дали годината ще е плодородна. Туйкане. Хвърляне на чавки или стрели. Интересен обичай на сирница е хвърлянето на стрели. Някъде то се нарича туйкане, а другаде чулкане. В дните преди сирница младите момчета се издялквали от лесково или дряново дърво стрели, наричани още оратници, чавги, пярници или бутурници. Преди празника момчетата се упражняват да ги хвърлят с примитивни лъкове. Вечерта на заговезни краищата на стреличките се намазват с катран, запалват се и се изстрелват по дворовете на момичетата, които се харесват. Момчетата са провождали своите стрели с наричания за желания и заклинания за любов и женитба. Понякога се наричали и закачки. Ако не ми дадеш, дядо, момата, ще ти запаля брадата. Или дай ми, чичо, момата, да те не вържа в гората. Гордо се за онази мома, в чийто двор има най-много стрели. Туйкането не се прави навсякъде из страната. То е най-характерно за източна и югоизточна България. Сирнишки огньове. Вечерта на сирница, обикновено на високи места извън селото, се палят големи огньове, клади. Вярвало се, че додето стигне светлината на огъня, дотам няма да падне градушка през лятото. Огънят се правил от слама, съчки или царевична шума. Огньовете се прескачат от млади момчета и ергени, за да няма бълхи в къщата, а момите играят хоро за здраве и плодородие. Огньовите носят различни имена в България – оратник, олелия, урбълки, сирници. Освен клади, някъде палят кошници и кошове, пълни със слама, за здраве и за очистване. Кукирски маскарад.
Характерни за този ден са кукерските шествия, съпътствани от езически ритуали. Според народните вярвания, в дните през седмицата след заговезни, навън вилнее демонът бяс, който в християнските представи е дяволът. Ето защо на черен вторник, луда сряда и въртоглав четвъртък не се работи, а неработенето се отъждествява с мълчанието. Денят след сирница, понеделник, се нарича кукеров ден. Тогава излизат и кукерите, за да продължи гоненето на злото. Деца и възрастни се обличат в стари дрехи, специални костюми и маски, почернят си лицата, за да не бъдат разпознати от злите сили и обикалят улиците и къщите. На следващата неделя, Тодоров ден, свети Тодор се облича в 9 кожуси, яхва коня и отива при Бога, за да изпроси идването на лятото. Славянски веселби. По произход сирни заговезни е славянски празник. Както в България, така и във всички други славянски страни, на този ден се изгонва зимата и започва да се чака пролетта. Това става чрез характерния за всички славяни обичай маренка, голяма кукла, направена от слама, която се изнася тържествено извън селото, запалва се или се хвърля във вода. Ритуалът символизира прогонването на злото. Във връзка с празника, руснаците приготвят и хапват блини в продължение на цяла седмица, танцуват, пеят и волнодумстват. Тогава в изобилие са разрешени шеги и закачки. Чехите и словаците вярват, че колкото повече яде и пие човек през тези дни, толкова по-силен ще бъде през годината. Музиката и танците при тях са в кръчмата. В Сърбия се палят огньове за прогонване на злото. Акцентът е върху кукерските, карнавалните игри и вкусните гозби. Реализирането на проекта е с цел да въздейства върху ценностната система на учениците посредством народните традиции, ритуали, народностната психология. Да се осмисли ежедневието им и пренасочи вниманието от различните форми на агресия. Това да стане чрез участието им в изработването на маски, кукерски кукли, стрелички и други, свързани с сирни заговезни. Дата на събитието 15 март 2013 г. в Първо основно училище Иван Вазов, Свиленград.
Филмът е изработен от Веска Каймакова и Клара Методиева, учители от Първо основно училище Иван Вазов, Свиленград, и е част от проекта Сирни заговесни, помисъл за духовно извисяване.